Parlamentul după Parlamentul. Soldatul, soldatul, soldatul. Chiar de chiar și tazi să-ți povece pe Cogutul Bulgaria. Tazi păsă ne prispeagă în някои други държави, като дават авторски права. И изпълнителски, не че имам нещо против авторското право в България, особено те наречените малки изпълнителски права, ако сте запознати с случая. Но все едно. Фа ми фа, фа фа ми ре, ла солато, со солато, е, солато, со солато, ре, ла си ла. Друго поди спеме. Кое? С 100 километра час, пак съм доведна. С 100 километра час, аз следя. С 100 километра час, пак съм доведна. Суповете на танци. Остър за бой, остър за бой, кубите пак си стят.
Никой не трябва да е без него в тази нощ, поне! Пак нещо комамото там, какво се случи? Пак говори с теб по телефона, тази нощ за мен той е икона. Този път ще чуеш ти истини, скрити в първата ми изповед, но сънен глас отече. Идвам чужд и далечен, и благодаря ви, утре, уважаема публика. Пятка вечер, чао!